Здравейте, вие сте с поредния епизод на Музикално училищна телевизия и Даскалът по музика. Интервю с наш гост е Теодоси Спасов. Благодаря, че въпреки твоето динамично ежедневие се съгласи да бъдеш наш гост. И се надявам да се получи едно хубаво интервю, в което да запознаем и учениците с твоето творчество и твоя път на израстване на музикант и човек. Добре. Аз съм тук, заедно сме. Ще си поговорим, да, който го интересува. Нека да пита. Аз съм на 60 годишна възраст вече. И има какво да разказвам и да ви отговарям на въпросите. Може би съм започнал да се занимавам с музиката на вашата възраст точно. Да. Може би малко. Кой е на 9 години? Има ли на 9 години? Няма. Всички сте по-големи от тези. Аз от 9 години ще почна да кажа. Да, сте големи. Да. Пораснал съм. Да. А какво ти накара да се занимаваш с музика, да започнеш? И с калао ли започна или с друг инструмент начало? С акордеон започна. И всички започнаме с акордеон. Най-популярният инструмент на Балканите, да. Ами, да, семейството ми бяха много музикални. Лелите ми, чичо ми, баща ми беше много музикален. И на такива семейни празници всеки имаше своя репертуар и аз с акордеона трябваше да им акомпанирам, да им знам на всички песните. Така започна. Но след това баща ми се създаде на село. Аз съм израснал в началото в село Белица, Силистринско, до Дунава, на 14 км южно от Дунава, от Утракан. Там, където Добруджа се прелива в Лудогорието. Много интересно, но романтично място, хълмове, гори, полета, далечни хоризонти, голямо небе. Там започнаха моите първи занимания. В читалището баща ми създаде детска музикална школа за народни инструменти. И аз като негов син трябваше да покажа, да дам пример и от инструментите гадулка, гайда, кавал, да, това имаше мисля, че и пеене. Аз избрах кавал като символ на свободата, защото на кавал свириха овчарите и аз ги чувах как се приближават от гората към село вечер, при вечер, когато със стадата се прибираха и свириха на кавали. И така започнах с кавал, по-късно вече в музикално училище бях приет в Котел, 5 години учих там. И след това в академията в Пловдив, където продължих, че по-сериозно с музика. Тук, да. През цялото това време си имал учители, които да запознават с народната музика, нали? Да, естествено. Започнах с бай Димитър Йовчев, който беше самодеен музикант на село и той ми нареди пръстите на инструмента и първите звуци там. От тях в неговата къща бяхме 5 или 6 ученика, от които единствено аз останах, който се занимава. Другите са почитатели на музиката. Харесва това, което свириш. Надявам се, да, как те потеглиха в други области на образованието. Само аз останах музикант от тях. Даже съседът Добри, да се казва, той явно, че харесваше повече гората, отколкото музиката и стана технически университет завърши. Да, и се занимава с
гори. Аз си спомням, се върна много години назад, 80-те години, бях ученик в музикалното в Стара Загора. И тогава за първи път те чух. Идвах ти с джаз линия, с Весо Койчев, с покойния. Да. И Илдъс. Безния. Безния. Без Илдъс Ибрахимова, само четиримата бях ти и аз стоях. Радко я, Радо над дърваните, да. Да. И трябва да ви кажа, че ние ходихме там да слушаме. Идваха веднъж в месеца, може би веднъж на два месеца. В Стара Загора, в Стария театър. Много хубави, да. Концерти, имаше и джаз фестивал. Имаше, много, да. Много хубав фестивал. Но мисълта ми беше тогава за първи път, нали, като изключим и Бряма, който някакси по-късно го чух, но тогава за първи път чух да съчетавате фолклор и джаз. И имаше много фънк парчета, дори ходи в Пловдив на Ороци, че аз се бях запален за таската при него. При Доча? Да, съм ходил там. И някъде имам сигурно ноти, къде ми е писал как кръщчето слаб, пък това така, нали? Но как се появи тази идея? Фолклор с джаз. И конкретно ще задам този въпрос, защото в момента имаме уроци в 6-ти, 7-ти клас, които са буквално е фолклор в модерната и глобалната епоха. Да. Откъде дойде идеята да направите фолклора да звучи по този начин, съчетание с джаз? Но и всъщност при нас различното беше, че народен инструмент влиза в състава на джазов оркестър, джазова група. Преди нас фолклор в джаза е използван още от Сен Овчаров, голям композитор, който е един от създателите на джаза на оптимистите оркестрите, първите оркестри, които са изпълнявали джаз в България, той от Пловдив. По-късно Милчо Левиев е използвал фолклор в джаза и става световно известен благодарение именно на тази комбинация. Ние се появихме 80-те, началото на 80-те години. Специално мен ме спечели за джаза Дарин Бърнев, наш колега от академията, със студент, няколко години по-възрастен от мен. И той композираше, той беше китарист, композираше, имаше опити да смеси стила на фолклора, българския фолклор или балканския, с джаза. Просто времето ни събра. По това време Веско беше в Пловдив, в музикалната академия. Дочо учеше басиста в... Той е лекар, да. Той учеше в медицинската академия. И Радул Начков, той беше по-възрастен от нас, беше свирил в много групи. Бели, зелени, червени, той се присъедини към нас. И това беше шок, изненадата за времето. Преди мен не е имало на сцена и не е свирено в такъв стил да се смесва фолклор с джаз. Аз просто бях щастливец да поема в тази посока и имахме голям успех, мълниеносен успех. Много по-бърз от сегашните формати за глас при нас. Ние участвахме на един фестивал, младежкия джаз фестивал 83-та година, където киното снимаше. Тогава преди всеки филм в кината имаше преглед, около 10-15 минутен кинопреглед, в който имаше новини, културни също събития, новини се отразяваха. И когато ни заснимаха, зад кадър Ицко Финци каза за първи път джаз на кавал и Малък откъс бяха заснели от нашето участие на този младежки джаз фестивал. И преди всеки филм, дори във всяко селско читалище,
или киносалон, преди всеки филм вървяха и тези малки кинопрегледи. И навсякъде ни видяха. И точно за броени месеци ние станахме 21-2 годишни, станахме известни и много почитатели добихме. И след това заваляха поканите. Такова нещо не беше се случвало. Нещо близко до българската народна музика и същевременно съвременно към западната музика, джаз музика. Дори мога да кажа, че за онова време изобщо, може би и в света не са се правили такива смесвания. И всичко в живота е стечение на обстоятелства, срещи с хора и събития. От нас зависи само да се трудим и да се развиваме, се занимаваме с музика. Но всъщност успехът ни, той се гради на хората, на нашите съвременици около нас, тия, които ни харесват, които обичат този стил музика и ги провокира това, което правим. Така че всичко е комплексно и зависи от времето и хората, които са попаднали в това време. Да, заповядайте. Да казвам ли? Как се влияе карантината на вашето творчество? Да, ами... И благоприятно, и неблагоприятно. Аз бях януари, край на януари тази година, пътувах до Антарктида в една експедиция заедно с професор Пимпирев и той ме покани заедно с Християн Цвятков, китариста, да посетим Антарктида и да композираме музика там. Това беше нещо като научен експеримент. И бяхме там и когато се върнахме изведнъж февруари, началото на март се появи карантина, да, този COVID, коронавирус и най-неприятното, което можеше да ни се случи. Но мен ме затвори, бях на панагюрските колонии, там съм живял известно време с моите родители и там имам едно малко жилище, където това панагюрските колонии се намират над Панагюрище в Средна гора. Много хубаво място, то е на 1100 метра височина, гори и точно пролетта идваше. И като затвориха пътищата, моя син и съпругата ми бяха в София, щяха да идват при мен, но затвориха пътищата и аз един месец останах там. Както бях уморен от пътуването до Антарктида, носих една 70-литрова раница с багаж и се бях изкривил от пътувания с самолети, кораби, лодки, отиване и връщане. Много трудоемко е. И видях, че няма какво да правя, никой не иска от мен нищо да правя. Нямам никакви грижи, единствената ми грижа за себе си да се грижа. Сутрин ставах и като дръпна шторите на прозореца и се усмихвах, защото отвън беше слънчево, пролетта идваше, цъфтяха цветя, топеше се снега и аз си почивах. Единственото, което правих, ходих да си пазарувам до Панагюрище и да си готвя сам, да слушам музика. Имам там колекция от моите студентски плочи, които съм си купувал. Имам грамофон и си пусках музика. Пиших
също една поръчка за театрална музика трябваше да напиша. Там се нося компютъра. Моето студио всъщност е една раница, където ми е лаптопа с една аудиокарта, микрофон. И така се занимавах един месец, спях усмихнат от удоволствие, че толкова време не бях се почивал истински. И това беше положителното от идването на тая пандемия. И наистина се възстанових от тая умора. И другото вече, след като отвориха пак пътищата, прибрах се в София и там започнах да виждам как страхът е навлязал в София, където виждаш хора с маски. Наложи се да един от първото ми участие беше в спектакъл на съпругата ми, той е моноспектакъл в Народния театър и тя кани гости, както аз съм сега на гости. И заедно с Християн свирихме някои от новите ни композиции от Антарктида там. Бяхме като специални гости и като излязохме на сцената, аз се шокирах, видях в залата публиката, която съм свикнал да виждам, ето както сега вие сте без маски, аз съм без маска. И това е за протокол. Да, се виждаме, да. Виждаме си лицата, очите, гримасите. Там виждах в залата публиката с маски, само едни очи. И какво беше моето учудване, че колко важно е лицето на хората, на публиката, гримасата на хората, колко ни помага да разберем настроението на хората по лицата. Само очите и маските, като че някакси по-трудно човек достига до усещането какво седи срещу нас. И се чудих да се смея ли, да плача ли, като виждам публика срещу мен, маскирана. Публиката, разбира се, след нашето участие ни чакаше навън, където навън така от разстояние можеше да се видим и да се поздравим, и те казаха, ние бяхме в залата, да. Аз бях също. И много неприятно, но пък ме накара да си помисля как хората може би трябва да се усещаме повече, вглеждайки се в очите, да се гледаме в очите по-добре, да се усещаме, да не разчитаме и на гримасите. Защото ако човек се научи да чете по очите, фалшива гримаса може да не го излъжи. Например, някой в очите си мисли едно, там най-добре се отразява мисълта на човек, а гримасата му излъчва друго. Например, ето, аз сега на мен ми се спи и трябва да се прозявам. Обаче не се прозявам. И вие не можете да разберете, че ми се спи. Ето, това е разликата между очите и лицето и гримасата. Понеже знаем, че обичате да пътувате и да раздавате музиката от себе си, какво е чувството да опознавате всички различни градове в България, да опознавате и да давайте част от себе си чрез музиката. Това е част от... Внимание! Часът за първи и втори клас завърши. Повтарям. Учебният час за първи и втори клас завърши. Това може да го оставя. Как много естествено.
Пътуването на музикантите е част от професията. Ние притежаваме талант и този талант трябва да го видят хората. Как да го видят? Той е в нашите тела, нали? В нас и ние трябва да преместваме телата си в пространството и да пътуваме. Не е лесно, уморително е понякога, но когато човек си мисли, че това е, нали, много важна част от професията, той пътува и така се среща с своята публика и показва своя талант, музиката. Няма друг начин. Може би сега е това дистанционното също, но е много неестествено. Друго ето, аз съм седнал, тук си говорим, вие усещате енергията ми, а не е на монитор. Най-силно изкуството се усеща, когато има на първо място публика, ето, вие да речем сте публиката, аз съм изпълнителя, ние сме един срещу друг и ако аз получа божествена искра на вдъхновението и това нещо се завърти, започна да свиря или да пее или да ви показвам изкуството си, този процес е пълния процес на изкуството. Това е същността на изкуството. Иначе да се гледаме по монитори, да записваме нещо в дистанция е изкуство на работа. Дано това не се установи като стил в бъдещето. Той самия звук не може да се усети по същия начин, както да ти. Да. Така. А вие имате ли си хобби? Да. На вашата възраст събирах марки. Филателист бях, а имам класьори, които си ги пази още с пощенски марки. Сега имам пак хоби, то е фотография. Имам фотоапарат и с него бях на Антарктида, снимах света там скоро на 8 декември в фоето на Националното радио. Са ме поканили да направя изложба. Около 30 фотографии, които съм направил така отпечатал на по-голям формат на канава 65 на 36 размер. Това ще ми е първата фотографска изложба. Хобито ми се развива. Така че хобито е нещо много важно. То може да се превърне дори като професия, ако човек се посвети много сериозно на хобито си. Дори може да се прехранва с хобито. Това е най-добрата комбинация. Да. Кристияна, и после представя. Какъв е България или изобщо по света ви кара да се връщате много от много от тях? Кои? Градове по света градове. И изобщо по България. Ага, България. Аз харесвам България такава каквато е, разбира се, с... Внимание! Започва учебният час за първи и втори клас. Повтарям, учебният час за първи и втори клас започва. Дори не съм обходил цяла България. Има места, където не съм бил и желая да отида и да разгледам, да се докосна. Скоро ми се случи преди 2-3 години да свиря в едно странджанско село, Граматиково, и бях очарован. Там съществува, направили се един амфитеатър с сцена. И зад сцената се виждат хълмовете на Странджа, горите като море. Абсолютно толкова романтично и магическо е. Има и други места, където искам да посетя, например Перели. Не, как се казва? Не, това към Кърджа. Внимание! Часът за трети и четвърти клас завърши.
Повтарям, учебният час за трети и четвърти клас завърши. Да, там към има едни древнотракийски светилища, които не съм посещавал към Кърджали надолу. Ето, по света също толкова места има, но всяко място, дори малко да е то, то е уникално. И човек може да се вдъхновява от тия срещи с природата, с градовете. Велико Търново е толкова интересен град. Дори когато човек види някакво селище разположено терасовидно и той казва като Велико Търново. Това всички, той като нарицателно